Искам се след малко да го поздравя с една песен. Тогава ще кажа с коя песен. Аз ще отворя телефона на тях. Германа те ще слушат. Заповядайте! Теди! Синове, които са в Германия с пожелание да са живи и здрави, Господа е с тях. И най-скоро време да се видят със следващия музикален поздрав.
към мене си не ги протяга. И ще станеш, сине, някой ден. Бащи доми своя рода пазиш. Сине, сине, ти си ангел мой. Сине, сине, Бог би те изпрати. Да те обичам и да ти се радвам. Сине, сине, ти си ангел мой. Сине, сине, Бог ми те изпрати. Да добри сине, аж ти носи се. И да ти се радва. Предлагам 20 евро, ще се играе брек. Който спечели брек, ще спечели 20 евро. А, трябваше обратно ли? А, качек брек. А, ма да не знам, тук има лапета, много са големи брекари. Ще е на качека, който спечели, ще спечели едно шампанско. Ама няма да е сега, само ще ви се помоля, нека да запалим, тук още не сме запалили тортата, същички не сме запалили. И нека да запалим, че след той, вече, да, купона ще почи след това. И между другото, преди да запалим същичките на торта, моята съпруга, дъщеря ми, зет ми, искат да изкарат тук, кой искат да подаряват, да ги знам, може бомбонче ли, шапка ли, кога ще оди дъщерята да сложи една шапка, не да знам кога ще е. Но бъдете така търпливи, нека да видим какви ще подаряват и след това вече ще има надиграване и може и да пяне, ако има желание. Благодаря за това. С малки рождени килия, Yeah.
Снаха да дава на малкия рожденик Илия. Майка! Снахата, майка, не ли също? Майката на малкия Илия дарява едно златно манче. Манчето е от бабата и от дядото. И дъщерята на рожденика дава един златен пръстен на рожденика, на големия рожденик, на големия Илия, с пожелание да е жив и здрав, да живее дълги години и все така да ни радва. И взете дарява на бабата една халка със същото пожелание да бъде жива и здрава, да се обичат дълго време. Повторен брак, Илия. Повторен брак. И съпругата на големия Илия. Съпругата на големия Илия го дарявал с едно една златна гримна. Браво, много красива! Не чувам! Смети, не чувам! Наполни смети, не, наистина! И 200 евро от майката и бащата на малкия рожденник. Моля, аплодисменти, не се чува. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Аплодисменти! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, da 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 da.